Значи Бизеп. Мога да се закълна, че имаш... зъби. Не! Аз нямам нищо друго. Thank you.
чутха параката и я глътна цяла. Видях погледа в очите му. Бях му вкусен. И сигурно е пуснал малвата, защото няма и месец, един друг ми отхапа крака. Не е ли много странно ръката ти да е вътре в дракон? Ако умът ти още я контролираше, можеше да убиеш дракона отвътре, да му смачкаш сърцето, например. Кълна се, толкова съм ядосан! Ще отмъстя за красивата ти ръка и красивия ти крак. Ще отсичам краката на всеки дракон, с който се бия. И то с лицето си. Не. Целете се в крилата и опашките. Ако не може да лети, не може да се измъкне. Сваленият дракон е мъртъв дракон. Добре, аз отивам да лягам. Вие също лягайте. Утре започваме с по-големите. Бавно, но сигурно приближаваме към чудовищния кошмар. Но кой ще спечели честа да го убие? Това ще съм аз. Такава е съдбата ми. Вижте. Майка ти ти е дала да се татуираш. Това е родилно петно по рождение. Аз не мога да се откача от теб по рождение, но това никога не го е имало. Имаше го. Просто до сега не си ме виждала от лявата страна. Донесох закуска. Дано да си гладен. Така, това е отвратително. Имаме сьомга, хубава исландска треска и цяла пушена змиорка. Не! Всичко е наред. Да, и аз не обичам много змиорка. Добре, точно така. Точно. Лапай само хубавите. И не ми обръщай внимание, аз ще съм тук отзад и ще си гледам моята работа. Няма нищо.